Уважаеми колеги, гласувах, защото отрицателно, против, защото просто не може да се подкрепи тая симбиоза, която ние вече узаконяваме. Узаконяваме симбиозата между Централната избирателна комисия и една фирма, която постоянно и завинаги ще брои гласовете в Република България. Има и някои факти, които са смущаващи още сега. Искам да ги изнеса, да изнеса пред вас. Например, че председателят на районната избирателна комисия в Ловешко е член на борда на директорите на информационно обслужване. И тя е от квотата на политическа партия ГЕРБ. Затова казвам, симбиозата е направена един път завинаги. Благодаря ви за вниманието.